Кърмичната връзка, скъпи прекрасни хора, може да бъде най-голямата благословия във вашия живот или най-голямото проклятие. Зависи от едно нещо. Докато сте в самата връзка, какво правите и как работите с нея? Защото истинският смисъл да бъдете точно вие в тази връзка е защото Вселената иска да отключи вашият потенциал и вашата мисия. И е дошло точното време. Много е важно, докато сте в самата връзка, точно тогава да се работи с всичко, което се е отключило, цялата болка и всички травми. Защото само и единствено тогава имаме най-голям потенциал да отключим вселенската вратичка и да тръгнем по нашият истински път в живота, който ни е предназначен по божествено право. И мога да ви кажа, че когато започнете истинската работа с вас самите, само единствено тогава Вселената отваря врата. Една травма да се излекува, се отваря една голяма врата от Вселената и тя ни дава бонуси. Ако сте в кармична връзка и усещате, че тази връзка не е случайна, а тя никога не е случайна, може да ми пишете за лична консултация и да разберем защо ви се случва тази връзка и как чрез нея да отключите вашият потенциал.